Срещата между отборите на Рапидо на пилотите, червени екипи и Дон Корлеоне, жълто тъмно синьо. Съставите на двата отбора. За Дон Корлеоне, номер 1, Тодор Тодоров. Номер 9, Пламен Николов. Номер 10, Николай Благоев. Номер 11, Александър Вучков. Номер 66, Пламен Колев. Номер 19, Георги Семерджев. И номер 8, Николай Ангелов. За отбора на Рапидо на пилотите. Номер 12, Ивайло Андреев. Номер 14, Николай Райчев. Номер 3, Станислав Данков. Номер 19, Петър Итов. Номер 17, Александър Христов. Номер 10, Владимир Деянов. Номер 11, Валери Христов. Номер 7, Михаил Младенов. Номер 5, Красимир Стефанов. Номер 10, Атанас Христов. Съдя на срещата, Тони Чачов. Среща се предава пряко в мрежата на Близо по канал Близо ТВ. Успешен мач на двата отбора. Дай краска! Браво! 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 Браво!
Δεν την κλέβει! Дай, Дива!
Лопите Дон Корлеоне 1-0. Ajde, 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 ajde,
Let's go!
20 минути на двобоя, Рапидо за Локите, Дон Корлеоне 2-0. Thank you.
Стани, браво, играй! Дамо, дамо да зависи! Дамо, двама са! Пасе, играй, бе! Само, играй! Айде, зашел! Значи! Браво! Хайде, кола го пиете, бе! Хайде, вижте, вижте! Иде, ето сега тук на тези. Играй! Играй!
Ставите! Наша, наша, наша! Yeah.
Чисто, браво! Чисто, Жоре! Браво и чисто!
Ne, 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 ne
Поле! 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 По
Evo, drago. Поздравете се. Благодаря. Ники, загубихте, изгубиха ли Рапидо Антиопи те шансове за титлата? Еми, сигурно да. Не знам, ще се бореме до края, дано не е така. Сами сме си виновни, както миналата година по същия начин. От 2 на 0 не можахте да задържите предината. Какво се случи? Еми, аз не разбрах какво се случи. Не издържахме ли, уморихме ли се? Не знам, аз сами сме си виновни, това е. Очаквате ли последния кръг Дон Короне да победят Хъшове? Не. Това беше... Не знам. Мисля, че не.
Не, мисля, ми съм сил. Благодаря, успешни мачове до края. Си, yes. Господин Колев, честита победа. Обещахте преди мача, че ще вземете точка или три. Доволен ли сте от играта на момчета? Разбира се, доволен съм от играта на момчета. Това Валката има един компромис към него, едно извинение, защото на пресконференцията беше казал, че ще ни победи. Извинявам се за което. Валка, за тебе става въпрос. Извинявай. А тук спекулират с тази неща. Ние може да паднем от всичките, може да биеме всеки. Така че имаме и хъшовете. Аз не знам кое е интригата. Точно ние сме 7 или 8. Така че ние до края си играме да си вземе точките. Той си последния кръг победа срещу хъшове, най-вероятно. Желаете? Ами, не, аз не обичам да говоря преди да си изиграем мача, но след мача ще се покаже. Значи тези момчета казаха, че ще ни бият на пресконференцията, спомняте си го добре. Не. По-специално Валката. Така че играме, излизаме и бие. Ако биеме, биеме. Ако не, здраве да. Това е. Добре, нещо да кажеш за Барселона този сезон без Гвардиола. Ти си голям фен на Барселона. Гвардиола сега е при мене на уроци, до година пак ще е там. Благодаря. Успех.